Zdravejte vsički, dnes ću vi pokažem moje cvem, kako vidjate. Točno mi pristigla i predi nekoliko semici ili nešto predi nekoliko dni. Mi pristigla i zatva hajde da se vtornemo v zabavata. Prvija cvem je eto tozi. Dva. Ще ви покажа малките чармс, които са много сладки. Всъщност, слаймовете бяха си дошли в найлончета. Не беше така. И чармсчетата си бяха така. В найлончета пак. Трябваше да си ги направиш. И затова аз така ги направих. Ето дъгата. Това е единия чарм. Другия ми е много любим и много харесвам. Вие, разбира се, че знаете, че обожавам еднорози. Знаете го. Ето го. Едно роке, нали? Сега. Ето го слайма. Ето го. Има малко като спринкъл за вътре. Както виждате, има малко спринкъл. Сега е време за малко ASMR. Да. И ако не знаете какво значи ASMR, точно което чухте. Да продължим ли? Да, разбира се. Още малко, няколко минути. Добре. Значи този е слайма. Това е розово с лилаво смесено заедно. Значи много е красив, много ми харесва и е супер, че си идваше сам. И чакам още един, който е Mermaid Slime и веднага ще ви покажа видео за него. Следващ слайм, ето го чарма, лизалка и сега ще ви покажа слайма. Ето го, знам, зелен е, но просто не е нищо. Тук гледам, защото тук ми е слайма и гледам дали падна едно топче вътре, ама от този слайм. Значи ето го. Има рейнбол топченца. Фомболс, рейнбол и по-големи такива, които са оранжеви. Ето вижте. И ето ги цветките, както се виждат. И време за малко пак е ASMR. Добре. Следващия слайм. Просто малко си чешко мисля, че не сърбим. Добре, прибирам този. Чакайте. Следващия слайм. Ето го чарма. Много е сладък. Нищо ми чеше носа, не знам защо. Ето. Много е красив. Значи има пак Rainbow Fumbles. Ама този път има и спринкълс, както виждате. Не са истински за ядене, изкуствени, но са за украшения. Време е пак за ASMR! Следващия слайм е една минутка. Този се беше... Значи този зелен си беше зелен. Пък този беше с розово и синьо. Следващия слайм и препоследния. Ето, има такава дъгичка. Да. И сега изглаждам слайма, който е почти като
другия. Ето го. Малко цвета. Се опитах да го промена. Добавих малко розово, лилаво и синьо. Вижте колко е красив. Време за ASMR! Искате ли да видите един специален гост? Добре. Хайдете. Добре. Може в друго видео. Leave all the comments below. Добре. В коментарите ще има специален гост в следващото видео. Ето вижте. Добре. Следния слайм е най-големия. Извинявам се, че сложих в камерата ръката. Просто е долу тук слаймовете. Извинявайте. Добре, сега най-големия и последен. Има такава бисквитка. Орио. И сега ви показвам. И това е чарм. И мини чарм вътре има. Виждате ли ги? Да, има вътре мини чарм. И нещо странно видях. Две яйца. Мини чармс яйца, да, видях. Вътре някакви мини чармс яйца. Странно е. Време за ASMR. Е да, този е последният слайм, поне да сте ги харесали. За сигурно сте ги харесали. Сигурна съм. Ето да видите как всички ги подредих. Да. И то си има всъщност специална заключалка. Както виждате. И ето просто го дърпаш. Просто тук го дърпаш лекичко и сега опитваме да го отворим. Да, не може. Затова, заключено, ако искаш, можеш така да си го закачиш и вижте отдолу колко е красиво. Да. Искате ли да ви покажа нещо друго? Нам-нам! Много хубаво мирише. Като малина малко мирише, да ви кажа. Или не знам, много хубаво просто мирише. И като щракна, ще ви покажа стикитата ми от колекцията ми. Шегувам се, няма да го покажа това. Шегувам се, ще ви го покажа. Добре. Ще ви го покажа това. Да. Значи, штраквам и се връщам. Здравейте, върнах се с колекцията ми от стикита и емоджита. Да, много сладка. Отваряме я. Аз ще ви покажа. Ето ми е колекцията. Да, това е изненада. Ето, имам това стики. Също имам ангела. Също имам много сладко нещо. Ето го. Много ми харесва. Юмрук. Имах няколко от тези. Да. Значи имам лайк. Имам това, мънки,
маймунка-то. Имам ракета. И плевал, защото много ви обичам. Много ви обичам, хора. И моля ви се, дайте thumbs up и subscribe. Моля ви се. Много ви обичам, хора. Моля ви се, дайте thumbs up, subscribe и всичко това. И в коментарите пишете. И ако сте направили subscribe, пишете. Аз съм subscriber! Аз съм subscriber! За да имаме 1 000 000 и безкрай subscriber-и. Защото до сега мисля, че са до сега 300. И искам да стигнем, може би, до 1 000 000, ако... Или до 1000, ако можем да стигнем. Или 3 000 000. Вау! Това ще е супер, ако можем. Затова, моля, дайте лайк и сабскрайб. Много ви обичам. Чао, чао. Това беше видеото. Много ви обичам. Сабскрайб и лайк. Чао!